Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Сачо. Както виждате, намирам се сред природата. Поради забързания ни начин на живот в бетонената джунгла, наречена град, ние забравяме за природата и за това, че трябва да се зареждаме с енергия от нея, а това е твърде важно за нашето психическо и физическо здраве и оцеляване. Ще ви покажа бърз съвет за това как да се заредите от природата. Прости кабели за акумулатор. Закачате единия край на кабела за дървото, другия край за част от дрехата си. И така вие се зареждате без проблем. Както знаете, човешкото тяло излъчва и отдава електричество, а същата тази мистерия важи и за дърветата. В момента си обменям електроенергия с дървото, зареждам се бързо, лесно и ефективно, за да бъда по-малко нервен, ядосен в града и хората да ме харесват. Стоите така около 5-6 минути и сте натрупали енергия за една седмица. Надявам се съвета да ви е бил полезен. Абонирайте се за канала ми в TikTok и YouTube. Аз съм Сачо. До нови срещи!